Има столчета, така че... Ами аз това не успях да взема. Само столчетата. Да, аз не взема. Чакай да даде един кадър тук, че тук е най-интересно. Тук е най-забавното. Дали в фолио да не го сложим чушките? Който гледа видеото да завижда. Да се обела после. Да завижда. Ани, Грил дай майсторите. едно пликче, бе. Такова се свърши. За чушките да... Топ сме. Те пликчетата къде са? Големи огън. Е такова, е такова. Остава. Има ли това? Навсекъде снима. Махай си просто. Като го виждам това стих за GoPro. Искаш GoPro? Ами искам някакъв път да се возя с него. Хубаво е. Не си казал, не съм си го дал. Той диви камък се хлъзнава. Добре, сложим някакъв голям. Кое да видиш? Вляза. А да влезеш. Сложиме то големи и отгоре. Ей така си прекараме тук на това място. Жестоко е. Да, много е яко. Какво? Много е хубаво дори да няма Wi-Fi. Да. Представяш ли си, Мила, какво казах? Чухте ли? Дори да няма Wi-Fi. Това е някаква висша форма на вау. Гледайте само сега как се скърта. Супер! Абе да дигнем ли бенда? И дали ще мога да дигнем нещо? 100% бе. Колкото по-го дигнем, толкова може да си. Еми ние без това нямаме работа, мога да пробвам. Дай да пробваме поредим, ама. Къде? Какво стана, бе, младежо? Или си ял нещо? Не, Не. Носа? Така имаш кръв. Нищо. Разчоплил си се, добре. Разчоплил се. Добре. Какво е? Камерка. Да и. Да документираме всичко, защото... Да се знае. Тук по столите някъде бяха. Е, там може да долу на стол. Якото място. Стоячо успя с аудита да дойде. И опелчето също дойде. Но това е мястото.